Здравейте! Намирам се в фабриката на Пава Резини в Сан Мартино де Лопари, Италия, близо до Венеция. Сега ще ви представя изцяло обновения шоурум, който са завършили преди дни. И днеска имаха удоволствието да се запознаят и апликаторите, които са с мен на обучение, в което наистина до момента всички са много доволни, че видяха доста нови материали и интересни неща, които могат да се направят с материалите, произвеждани от Пава Резини. Така ще направя една обиколка, за да видите къде могат да бъдат използвани продуктите, както в мокри помещения, стени, таван, настилки, така и в, примерно, помещение за почивка или релакс зона, бар с наредени хубави вина от Италия, кухня. Вижте какъв, т.е. не кухня, тук има един много хубав блок, подови, настилки, мебели. Сега ще ви покажа отблизо. Нещо, което много прилича на мозайка, но това е епоксид, който е направен от Пава Резини. Ще минем през някои мостри, пак отблизичко ще ви покажа структурата. Доста интересни нови продукти, които имат наистина голямо бъдеще. И ще можете да се запознаете с тях както в нашия шоурум във Варна на улица, т.е. булевард 3 март 22Б, така и в нашия сайт pavarezine.bg. Повечето продукти са за декоративни цели, но има и много с индустриално приложение. Ето пода ще ви покажа отблизо как прилича на мозайка. Някои наричат безшевни подове, защото е абсолютно едно цяло, няма никъде фуги. Така, продължаваме. Тук има една много интересна зона направена с наподобяваща кухня, пак с един много хубав под. Показвам отблизо. Хубав кухненски кът. Всичко е неръждавейка. Плот. Хладилник. Даже има и тук едно птиченце. Доста уютно. И наистина човек като влезе тук, много не му се излиза. Ето пак ви показвам пода тук на по-добра светлина. Изцяло обновен офис. Шоурум, който наистина всички харесаха. И се прекарваме доста приятно тук. Още едни мостри тук, които не забелязах преди малко, че останаха зад мене. Доста интересни цветове са подбрали. Пастелни, приятни за окото. Нещо, което наистина не дразни. От повечето имаме мостри в нашия шоурум във Варна, които може да видите на място. За хората, които ни посетят, може да намерите в нашия сайт pavarezine.bg.